Двама обичани карновацки актьори ще бъдат удостоени с годишната награда за изкуство и култура. Това решиха общинските съветници на Карнобат на последното си заседание. С таен вот те гласуваха единодушно на Стефан Каравасилев и Мита Желяскова да им бъде връчена и парична награда в размер на 500 лева. Докладната записка е на кмета на общината Георги Димитров по предложение на настоятелството на читалище Димитър Полянов 1862 година. Наградата на Стефан Каравасилев се присъжда за цялостен принос и дългогодишна дейност в областта на изкуството и културата, а на Мита Желяскова за значимо обогатяване на читалището в областта на самодейното творчество. Номинациите са направени и по повод 140 години от създаването на първата театрална трупа в Карнобат.